Здравейте, драги зрители! Както обещах, нещо ще е интересно. Току-що качих. Току-що качих другия клип. И ще играем... ще чегля Цейса. Така... Няма да го правим много дълъг, защото така, все пак по лични причини. Вие босо го имам от една година, пък още не ми е станал доверен профила. Само 3 клипа съм качил. Стоя. Клип, който ще кача сега. Опа! Готино е. И колко е? 2 минути. Аре в другия епизод.